Каквото стори дядо, все е хубаво. В малка къщичка в гората живял селянин със своята жена. Те били бедни, но живеели много щастливо. И много често хората, също като приказките, с възрастта стават все по-добри. Опа, той го направи пак. Гледай от към положителната страна. Сега слънцето ще ни свети по цял ден. Но, Йохан, няма ли да е хубаво да поправим покрива за дъждовните дни? Това струва пари. А ние нямаме. Слушай, ще го поправя преди да дойде зимата. Чудесна идея, дядо. За теб бих направил всичко, мила моя. О! Здравей, съседе! Здравей, Ларс! Той държа ли се добре? Благодаря, че ми зае коня си, Йохан. Сигурен ли си, че не искаш да ти платя? И дума да не става. Задръж си парите, приятелю. Ще ми трябват за панаира. Ти си добър приятел, Йохан. Благодаря ти. По-добре да тръгвам. Ще се видим по-късно, нали? Да, ще се видим на панаира. Можеш да вземеш този кон със себе си и да го размениш за нещо по-полезно. Но за какво? Какво би могло да е това нещо? Ти винаги знаеш най-добре, дядо. Успех на панаира. Ама че е горещо. Не бих отказал нещо за пиене. Какво прекрасно създание! Млякото й е много хубаво. Като се замислям, една крава ще ми е от голяма полза. Жена ми много ще се зарадва на млякото. А и сирене ще може да прави. Ако искаш, можем да ги разменим. Какво? Искаш да кажеш да размениш коня си срещу тази крава? Ами защо не? Е, щом си убеден, добре. Сега ще ти покажа какво хубаво мляко дава. Не се сърди, стари приятелю. Ти ни служи добре. Здравейте, добри хора! Какъв хубав кон имате! Един от нашите коне окуця и едва върви. О, каква беда! Нека го погледна. Може да има камъче в подковата. Какво каза той? Пламъче ли? Не, не, не! Камъче! Конят е окуцял! Знам, че е окуцял. Слушай, имам една идея.
Имаш прекрасен кон. Какво ще кажеш да ни го продадеш? Ще ти платя щедро. Какво, какво? Кой ще полети ведро? Съжалявам, сър, но тъкмо сключих сделка. Размених коня си за нещо по-полезно. Така ли? Жалко. Какво може да е по-полезно от шепа злато? Какво? Злато ли ме нарече? Кравата. Значи, сключихме сделката, така ли? За твое здраве. Винаги съм искал кон. Хайде, Дейзи, мръдни! Добро, момиче! Я каква овца! Чия ли е? Негова е. Там, на портата. Ей! Всички да се върнат на опашката! Дали ще се съгласи да размени овцата си срещу моята крава? Но защо? Кравата струва повече от една овца. Не знаеш ли? Извинете. Може ли да поговорим? Бързо. Нямам цял ден на разположение. Ами, бих искал да имам онова създание. Не съм сигурен. Овцата ми има много хубаво руно. О, на Герда много ще й хареса. Вълна за зимата. Освен това е изключително рядка порода. О, значи ще дава и хубаво мляко. Още по-добре. Ще може да спи у дома при нас. А ти какво предлагаш на среща? Предлагам кравата си. Наистина? Сигурен ли си? О, да. Овцата е много по-полезна от една крава. Така жена ми ще си има и мляко, и вълна. Добре. Взимай овцата тогава. Винаги съм искал да имам такава крава. Благодаря. Благодаря ти. Всички можете да влезете безплатно. Но първо, сторете път на този човек. Заповядай. Какво? Няма значение. Това е на късмет. Герда ще е толкова щастлива. Може дори да ми изплете нови чорапи.